И така, водещата политическа тема, която се очертава за днешния ден, вероятно и не само, привърженици на почетния председател на ДПС Ахмед Доган продължават да стоят пред имота в столичния квартал Бояна, която той обитава през последните години, така наречените Боянски сараи. До ситуацията се стигна, след като вчера, припомням, отново за пореден път бившият съдружник на Доган, Данаил Папазов, поиска той да напусне имота в Бояна и този в Росенец. Според привържениците на Доган в сградата са влезли непознати, а на тях самите достъпът е спрян. Още ще научим сега от колегата Татяна Йорданова, която включваме за пореден път в нашето предаване, следи събитията там и доколкото видях от последните кадри, Татяна, има още хора, които са дошли от по-ранното ти включване. Здравей! Здравей, точно така. Дойдоха още хора. Освен това, можем да кажем, че вече се стигна и до леко напрежение, след като хората малко по-рано поискаха да влязат в сарая тук, в Бояна. Това, естествено, им беше отказано от страна на полицията, тъй като те казаха, че няма как да бъдат, няма как да позволят да вкарат хора, които не са собственици на имота, външни лица. От ДПС обаче заявиха, че Ахмед Доган има договор за наем, който е действащ и по тази логика би трябвало да има възможността и те чрез някакъв вид пълномощно да влязат или поне част от тях да влязат в имота. От страна на полицията обаче не стигнаха до някакъв консенсус по този въпрос. Малко по-късно те се отделиха и казаха, че ще се допитат до адвокат и ще предоставят официалният договор за наем на СДВР и ще се опитат по абсолютно законен начин да влязат вътре. Малко по-късно обаче тук се появи и Николай Бареков, който така инициира разговор с хората и отново ги призова да отидат да говорят с полицаите. Това, което виждате в момента, е сцена, която се разиграва вече, може би, повече от 5 минути. В един момент от мястото, на което бяха се събрали всички, близост до патрулката, а не пред входа на сарая, в един момент полицаите казаха, хайде да видим, т.е. очевидно е имало закана, че ще се влезе дори без разрешение. Тогава полицаите стигнаха до входа на сарая. Както виждате, един ред полицаи стои и не позволява на хората да влязат и продължават и в този част споровете, доколкото разбирам, опитът за някакъв вид преговор, като от страна на привържениците на ДПС. Основната теза, която е изтъквана, е именно, че не се знае какво се случва в момента вътре в имота, дали не се тършуват някакви документи, дали не се иззема някакво имущество. Това, казват хората, ги притеснява най-много и заради това искат не всички, а поне представители, техни представители да влязат и да видят какво се случва. Оставаме тук, за да видим как ще се развие тази ситуация. За момента бих казала, че мисля, че за момента няма повишаване на напрежението. Ти, Татяна, за това включване държим връзка с теб, макар че приключваме в 11 предаването. Колегите от новините следят всичко на терен. Така че, уважаеми зрители, може да се информирате и от емисиите ни новини. Разбира се, продължаваме до 11 да следим събитията. Ако нещо случайно се случи в рамките на предаването, ще се върнем обратно при Татяна или Илияна Шишкова, която пък е на Росенец. Силвия Великова, колега журналист от Българското национално радио, е тук при мен, заедно с Кристиян Шкварек. Здравейте, радвам се да ви видя. Бързичко искам първо да дам думата на Силвия, един път като дама в вашия формат, но и най-вече от чисто съдебния ресор, който така упражнява през последните години Силвия, за това, което се случва през чисто юридическата гледна точка. Доган беше изхвърлен от Тец Варна, от борда. Веднага след това, сякаш се прогнозира, че може да се стигне до този развой на събитията, защото собствеността на сараите, конкретно в Росенец, прочетох, са собственост на дъщерно дружество на Тец Варна. Мисля, че аналогична ситуацията и с боянските сараи, но поправи ме ако греша. Очаквано ли беше това и всъщност, ако се гледа през юридическата рамка, има ли основания в момента наистина да се изисква моменталното напускане на Доган от сараите? Излиза и сюжет този договор, да, всъщност това е нещо ново, което аз сега за първ път чувам. Ясно, е интересно да видим какъв е този договор, колко е срочен, за какъв наем става дума.
И тогава, може би, вече някакви по-сериозни коментари могат да се правят в тази посока. Както са казали от МВР, става дума за граждански спор, който ще се изяснява със сигурност през съда. Но така иначе остава въпроса защо всичко това се случи толкова сгъстено в последните няколко дни. Отговор? Накратко имаш ли за себе си, който да споделиш? Войната е стигнала до финалната си фаза. Нека не забравяме, че само преди седмица Пеевски насърчаваше депутатите около Доган да го попитат какво е станало с откраднатите 30 милиона лева. Така че очевидно това беше някакво начало. И тази информация, която започна да излиза за разграничаването на Данаил Папазов от Доган, явно доведе до тук. Сега въпросът там беше дали чия страна е взел Данаил Папазов, тъй като имаше и подозрение, че може той да напуска бордовете, за да може да се освободи от съмнения за някакви зависимости, но явно не е било това. Последното писмо от вчера, незабавното напускане, категорично показва за какво става дума. Потърсихме Папазов, предполагам, че и всички, вие сигурно, сте го търсили. Да, отказа, като само потвърди пред нас автентичността на писмото. Господин Шкварек, извън юридическия казус, няма да ви вкарвам в тази специфика, а през политологичния прочит. Какво виждаме в момента и всъщност това ви споделих лично моята гледна точка, преди да влезем в ефир, ще си позволя да я споделя сега, че аз лично не очаквах чак такъв развой на събитията. Не подозирах, че наистина може да стигнем до такава сюжетна линия. През годините много пъти се е прогнозирало за евентуален сблъсък между Доган и Пеевски, но някак си не се случваше. Изведнъж се избухна, да. Момчето прекали, нали? Прекали. Това между другото е ключова фраза, ще коментираме. Не мисля, че сме стигнали до финална фаза. Това не е финална фаза. Това може да се покаже даже някъде по средата на тази война и да се ескалира много повече, отколкото дори в момента виждаме това, което се случва сега. Има една тенденция в обществото малко да се драматизира, според мен, прекалено много този конфликт. Особено обсъждайки се по един такъв по-сериозен политологичен начин. Ама така ли не си? Драматизира ли се от това, което виждаме? Драматизира се генерално този конфликт, генерално сблъска, генерално ефекта, който той би имал. Аз не виждам само негативи. Колкото и да звучи цинично, има и позитивни страни за българското общество от факта, че в ДПС, в една партия като ДПС, в момента се води гражданска война. Мога да дам само няколко примера. Да, да речем, много бързо изведнъж се осветлиха институции, хора, журналисти, анализатори, медии, които са всъщност в джоба на ДПС, защото трябваше да вземат едната или другата страна. Аз като си пусна в момента телевизията, веднага вече знам кой ще ми защитава Пеевски, кой ще ми защитава Доган, просто в рамките на първите 30 секунди. Хора, които преди това ги гледах като така обективни анализатори на случващото се процесите в ДПС, имаше винаги такава рубрика в медиите. Рубрика за процесите в ДПС. Сега вече знам, че това е говорител на ДПС, на Пеевски 100% или говорител на Доган 100%. Това е позитивно нещо. Също е с институциите. Колкото и да е всъщност по-сериозно. Това сега, не е позитивно за институциите. Не позитивно е, че разбираме кои институции на кого са принадлежали. Защото когато имаш една такава гражданска война, изведнъж се налага бързо да ги активираш, не се пазиш толкова много, както преди това. Изведнъж виждаш как... Но казвате по-хубаво гражданите да знаят, че това нещо е прекрасно така. Е изведнъж, че разбираме какво в България се е контролирало от ДПС, какво и кой до момента, защото се налага да бъде взета страната на Доган или на Пеевски. Това е един позитивен в момента така развой на събитията от тази гражданска война в тази партия. Някои колеги ваши, между другото, говоря ваши, имам предвид политически наблюдатели, казва, че има позитив и за партията, защото се отваря ниша да се заеме позиции в различни... Той даже Борисов си го каза, че той ще спечели от това, тъй като в смесените райони може би хората ще заложат на по-стабилното. Но ако трябва да продължим по линията на позитива, аз надявам, освен осветяването, защото то е очевидно, аз наистина не изумявам, слушайки хора, които съм чувала преди да критикуват Пеевски, сега да го защитават по този начин. Но, както се казва, всеки избира как да работи. Се надявам да има нещо позитивно за партията, защото самият факт, че ние от началото на този конфликт обсъждаме този член, свързан с специалната роля на почетния председател. И самия той вчера го каза в видеото. Аз съм по-више стоящ от всичко. Показва, че има проблема в тази партия. Надявам се тя наистина да се демократизира, защото тези хора, които сега виждаме с телата си да пазят сараите на Доган, ги пазеха и преди 4 години, когато виждаха посегателство срещу лидера си от протестите, които имаше инициирани от Да, Българията. Отново тогава се поставяше въпроса
чий е родственец, как се е осигурил този достъп. И тогава излязоха разни неща, обаче там май останаха в времето. Останаха, защото тогава ДПС беше консолидирано, но сега стана ясно, че в ДПС има някакви процеси и едната от страните в тези процеси всъщност държи институциите. Имаше незаконни постройки и там трябваше да се разрушават и така нататък. Имаше и още има дела по този въпрос. Да. Но хубавото е, че едната част от този конфликт, война или както да го наречем, сега, когато осъзнава, че Пеевски ползва институциите като бухалки срещу тях, ще трябва да даде отговор на въпроса къде беше, когато той през цялото време го прави. То по тази логика всъщност се види, че няма добри в тази война, да, че няма невинни. Това е извода. Има ли добри или лоши герои? И двете страни се състоят от хора, които през цялото време са знаели, че тази партия представлява една просто пирамида, една купчина от черни каси. И в момента, в който стане конфликт, едната страна започва да удра черните каси на другата страна. И другата страна да казва: оле, мале, вижте, онези са лоши, онези са откраднали толкова. Ама чакайте малко, къде бяхте преди 2 години? Къде беше Илхан Кючук преди 2 години да излезе да ги каже тези неща? И обратното, нали, за да пази аз баланса, нали, къде бяха пък от другата страна да кажат Илхан Кючук еди какъв си? И двете страни, давам го като пример, в момента вземат една много лицемерна страна, която казват, все едно са се събудили вчера и са разбрали, че от другата страна в ДПС има някакви лоши хора. Затова не трябва да се забравя и се задават тези въпроси и на двете страни. Не са гласували за този човек, когато почетният председател им е казал да гласуват за него, защото те сега разказват със задна дата как Пеевски беше цитиран феномен, според Доган, преди няколко месеца. Беше за всички феномен. Сега, понеже гледам часовника, извинявайте, че ви давам така малко повече динамика. Но две неща много важно, според мен, е да обсъдим. Една тревога, която се сподели по-рано днес в студиото, е, че се правят опити да се заиграва с етническата карта политически. И другото, израза момчето прекали. Силвия? За етническата карта се разиграва от самото начало. Вие знаете, че първите изявления на Цонев и компания, тази част от подкрепящите Пеевски, беше именно, че колко зле са се чувствали, когато са ги наричали българчетата и помачетата. Така че мисля, че това ще е част от тази война и тя може да бъде опасна. Що се отнася до момчето си отива, естествено продължение... Да? Прекали? Интересен лапсус на продължение на момчето е феномен. Нали така? Първо беше феномен, как беше комбинативен. Ние много тогава разсъждахме по тези думи и всички те носеха отрицателна конотация, между другото, но за Доган тогава явно са били положителни. Сега той вижда всичко това. Да, момчето прекали, след като може да извади от дома му Ахмед Доган, явно разбираме на чия страна е силата. Преекспонира се малко, според мен, тази тема с етническата карта. Сега в България няма да има граждански сблъсъци. В България българите и турците не са някакви диваци от третия свят, които имат нужда от ДПС, за да не се хванат за гушите. Ние не сме някакви варвари, които ако утре го няма ДПС, ако утре го няма Доган или Пеевски, ще се хванем за гушите, защото се мразим. Това не е вярно. Затова тези хора ще ги помоля да престанат да използват това нещо като някакъв такъв смокинов лист. Виждате ли, нашите черни каси ще ги пазиме с един такъв смокинов лист от него, който се нарича пазене на гражданския мир в България. Това не е вярно. От друга страна, факта, че действително имаше такива заигравания с етническата карта, т.е. хора се оплака от едното крило, че са ги наричали еди как си етнически от другото. Цитираха се писания показва, в тази група, която е в защита на Доган. От друга страна, това показва, че действително ДПС е партия с етнически характер. Т.е. не смятам, че тя пази етническия мир в България, но тя действително е партия с етнически характер, който по конституция, доколкото съм запознат, е абсолютно неразрешено в България да има етнически партии, поради което е още един фактор нещо, да се радваме но нещо интересно в тази посока. Да. 91-а година е имало дело именно в Конституционния съд във връзка с етническия характер на ДПС и тогава сме получили решение сходно на това със служебното правителство. Не е имало мнозинство, нито в посока да бъде обявена за етническа, нито в посока да бъде обявена, че не е етническа. Така че въпросът е отворен. Въпросът е отворен. Отворен е и въпросът за листите на ДПС. Кое е ДПС и как ще се яви? Вчера чухме ЦИК, че критерия всички реквизити да бъдат представени актуалното съдебно състояние. Между другото, чакваме вписването. Някакво вписване ще има ли? Няма как това да се случи до датата за регистрация на листите. Защото какво? Контролната комисия на ДПС има 3 месеца като... Не, или те какво? Могат да не сезират контролната комисия. Може да мине направо през съда. Няма как това да се случи. Това са двуинстанционни производства. Абсурд, казвам. Абсурд. Тоест, да чакаме две листи. БСП все още
доста по-рано започна казуса и едва може би на 9 септември ще имаме. Значи може да се окаже, че и ДПС и БСП могат формално тези партии официално да не се явят на изборите, което аз би го обявил за официалния край на прехода. Ако ДПС и БСП ги няма на избори, това е според мен края на прехода. Можем да сложим точка. Много ви благодаря за този разговор и много ме е яд, че ни остана още време, защото можем още да влезем в детайли по листите, които само маркирахме като тема, но ще ви очаквам отново в нашото студио. Наистина благодаря ви за интересния анализ. Уважаеми зрители, петък е финала на работната седмица, но това не е финала на политическите разправи от деня, затова гледайте новините на Нова и на Нова Нюс. Хубав и спокоен ден, хубави събота и неделя, до понеделник.